Постъпил е съответен сигнал, постъпила е информация, която в огромната си част е класифицирана. Ясно е, че тази информация подлежи на преценка. Свързана е с сигнал, който е изпратен от Държавна агенция национална сигурност в прокуратурата и който е постъпил, който е отправен до мен от председателя на агенцията и който е постъпил вчера след обяд. Ако съдържа данни за престъпление, в каква игра ще ме вкарат? Ще поискам имунитета на Христо Бисеров. Ако не съдържа данни за престъпление, няма да го поискам. Има ли значение дали някой е с имунитет или не, при положение, че има справка, която съдържа данни за финансови и данъчни престъпления? По отношение на задържания алжирец, първото обвинение естествено ще бъде за грабеж, който е придружен с опит за убийство. Би следвало да има обвинение по член 279 от наказателния кодекс, имам предвид незаконното преминаване на границата. На практика бе осъществена една много мащабна операция, на която той успя да отговори с така двучасово или на моменти дори и минутно изпреварване на органите на реда, тъй като постоянно това бе следено и от мен, и от министъра на вътрешните работи, и от главния секретар. В крайна сметка важно е, че е задържан. Ще кажа и още нещо. В него е намерена вещ, която е предмет и на още един грабеж. Дали ще бъде обвинен за нея, трябва да се съберат доказателства. Но безспорно е едно. В петък би следвало градска прокуратура да поиска постоянна мерка задържане под стража. На ръководството на МВР и на съответните органи казах, няма вариант, при който този човек да не бъде заловен. Не ме интересува къде. И от коя държава? И от коя държава? За мен е важно, че той бе задържан в Гърция, след като бе локализиран, че е в Пловдив. След като бе локализиран апартамента, в който се крие в Пловдив. След като бе локализиран таксиметровия автомобил, който е наел. След като бе локализирано селото, до което го е откарал. След като бе локализиран целият му маршрут от селото през нощта до границата и обратно. А това, че е успял да я пресече, да, успял е. Но успяхме да го задържим. Гърците го върнаха веднага, защото по същия начин бе вдигната и гръцката гранична охрана по наш сигнал. Притесняваме факта, че този човек е влязъл на територията на страната, не е влязъл очевидно като бежанец, не е влязъл като човек, който би следвал или който е преследван като бежанец от режима на Асад или от противници на режима на Асад. Т.е. той е влязъл просто като нелегален имигрант. Оттам насетне е поискал съответното убежище. И оттам насетне производството по убежище е тръгнало и не е свършило. Казано по друг начин, на такъв чисто жаргонен правен език, той е човек с бележка. Тоест документ за самоличност, който представлява една служебна бележка, че има производство в Държавна агенция по бежанците.